Коле! Ей, Коло, да те обръщаме? Не, добре, без наказателно. С Джека. Да. Да, иди по-назад снимай от над, как искаш. Сега какво става? Нищо ще го изправят. Само при двамата. Иди от среща на молоди. Там сякаш. Немай да не стъпка в водата. Казаха веднага се събърна тук на този тръгна. Да, знам. Защото на това тук да обмиша в старта. Коле, полиспас нямаш ли? Имам, бе. От среща на дървото и с полиспаста са изтегли. След бедка, да? Чакай, че нещо да изготвя. Майко, да как се отбърна. Горе, горе, горе. Там горе, горе. 358. Е, отиде нагоре, отиде нагоре. Давай. Давай, давай, давай. Затворите очите, ще го обърнем! Затворите очите и ще го обърнем! Няма да затвори очите и ще го обърнем 10 секунди! Хвърлете му една яки на главата на съдята и готово е. Не. Затова сме по няколко! Съдята, ако измият, ще го хвърлим, а да може да терми. Но искаш да се мине, пардон, искаш домашна науча, не може да видя. Съдята, ако измият! Айде! Айде! Коле, обърни се насам, Коле. Да те видим. Спокойно. Адай. Браво. Хочеш да видиш мачо по търкалия? Ще викаме ли, че бай търкала? Прекарай го през ухора, дълъг пас го такова, бе. Бързи! Прекарай, мъжът, през ухора. Дай, колеги. Иди упъвай въжето, нареждай.
Мина, качи се там горе зад дървото, снима отгоре като изда. Мини над дървото горе, тате. Горе мини над дървото. Стасе! Махни се, Станиславе! Махни се от тук! Максимално навътре на вридолно питата. Още навътре. Подъгъл. Видея навлезе навътре. Така, още. Джамитка! Там регистрира. Ако организатора се отвори, че сега си излязал. Все пак сме българи, юнаци. Точно юнаци. Точно юнаци. Затворите очите. Айде, Коле, дар. Не оставя румънца да набият. Все пак са българи. Дай! Дали си с колан, Коле? Дали си с колан? Имаш на гащите? Дай. Браво. Браво! Коле! Коле. Завърчи, Коле. И дай назад. Давай, пъли, дай назад. Няма зад. Дишо! Пани го с коланта. Само, че от предната част съм го. За моят сур назад. Коле, чакай ма. Няма назад, брат. Да почти подачте! Бабе! Баба!
За той. Само да мога да дадеш на заден. Да изправи напред да мога. Коля, блокажа бачка ли задния? Блокиран ли? Да убираш по-малко. Както напускането беше там, просто на обратно. Обаче много стегнато трябва. Няма да го пускаш толкова. Идеята е сам да насъкан дюк. По-нагоре го дигни. Давай, няма. Ой, но пъти време достатъчно нагоре. Високо, напред още една. Напред пандел. Искам да го усиш още един път. Няма да може да го тиглям по случай. Искам да го сурим заедно. Още нагоре, дигай. Не първо. Аз това ще е доста ми, не знам какво ще правиш. Басетко! Може да правиш на това? Чакай, Коля, чакай. Упани. Запали. Само гайля! Ей, дървото пада, Дай! Ако няма да поръчи, то 15 секунди ще излезе първи! Ей, уши! Колко ще утре? Няма какаш му, защото си помрям от мене, бе. Вършо! А? Добре, колко ще утре? Ядай. Румънеца минава просто на шведския остава. Защото съдята не може да получи шведска. Аз съм българин, националист, защитавам България. Добре. Май не сте да имаш вече. Ей, бягам. Я те и дай на заден, Коле. О, Коле. Да изправим поне малко. Коле. Задно. На стартер. И шоу-по. Дай, Идеално. Дай. Давай. Стига. Добре, вирах си ти. Коле. Ще му задишки, Спокойно. Тишо. Откачи и въже евентуално.